Хора, нали помните видеото, в което играх на Rainbow Friends една нощ? Време е за 2 нощи. Но този път ще играем в The Backrooms. Да, човек, ще играем в The Backrooms. Така, нека започваме с това. Спомняте си тази музичка. Нека започваме. Ако успеем да оцелеем. Между другото, ето, 2 days. 2 дни. Ох, това ще бъде трудно. Но имаме звуци, които може да ни докажат какво става. Играем в The Backrooms, както разбрахме. Както разбрахте вие. О, то тръгна. Полица! Ето, пърпъл, виждате ли го? Пърпъл. Ако чуем звуците, крием се. Поне тук това е мултиплеер, има други играчи, които могат да ми помагат за тази мисия. Миналия път играхме в друг мап, но сега е много по-различно, защото сме 2 нощи и е много трудно. Между другото, искате ли да направя видео на Бама 6? Ето един. То мен ли преследва? Не преследва мен. Купче! Изчезвай оттам! Трябва да взема купа! Ой! Така в кутията съм. То там ли е? Чай, аз ще го взема. Вземи го, де. Искам да взема. Така. Пърпъл е там. Не. Трябва да спазим очактите, защото пърпъл... Фу! Съседнах стената. Помощ. Изчезва и тук, оранжев. Ето още един тука. Така, то ме изключи от играта. Което е много странно. Но, сега ще се включа. Няма проблем. Изкарам от играта, но... ще продължим. Не се тревожете. Тази музика много ме нервира. Нека започвам. Този път се опитаме да оцелем на 2 нощи, въпреки че ме изкара от играта, това не се броеше. Така. Find the cubes if you cover and take them to the center of the map. Значи трябва да вземем купчетата и да ги прекараме до центъра. Между другото, май се срещнем и с Грин. Просто ме много зрах. Между другото, ако искате още една нещо като игра, да играем с нея на Roblox, пишете долу в коментарите. И коментирайте, искаме поредица на Roblox. Защото то вече има... то пак веднага. Трябва да се паза. Окей. Така. В кутийката. Моята кутия е синя. А синьото започва с буквата Б. Блю. Давай. Ще съм толкова страхлива. Ето го. Добре, че скрих на време. Между другото, забравих да кажа за много години, ако сте виждали миналото видео, пак е време за ужаси. Нека започнем тази година. Екстремно страшна. Там видях нещо оранжево,
Хо-хо. Това не е някакъв плеер. Ох, плеер е. Плеер! Изчакай ме! Не, то си изчезна. То си изчезна. Така. Когато, ако ме хванат, видеото приключва. Видяхте ли го? Блю премина там. Блю премина там. Той премина там. Така че по-добре да сме по-бързи. Окей. Колег, то как мина пред мене, не ме видя. Много крипи игра. Давай, кри се. А това ще се крие? Окей. И аз не знам. Ето тук беше Блу. По-добре се скрием в кутиите. Там е! Верно ли го подмина? Купче, там. То видях. Ето го. Абе, той защо се е бъгнал в стената? Какво правиш там? Още един. Те двамата са тук. Това не е честно. Този там ли е? Добре. Айде, човек. Няма никой. Nothing. Също има някой, ама... Що бегаш се самоубиваш? Абе, човече. Много си зле. Взех си купчето, окей. Добре, то се сети да се скрие в такова. То към мен ли се насочил? Окей, той просто минава от тук. Момчета, този е тук. Ето. О, не. Крий се. Collect all town items. Окей. Липсва ни едно червено и 4 оранжи, жълти. Такива купчета. Това там. Монетка. What are you doing? Не, тук е аз. Те нямат джъмпскер. Буквално те удрят. Както разбрахме в миналото видео, те обикалят навсякъде. Сега е 3 пъти по-трудно, защото играем на 2 нощи. Има 3 такива и се появи още един на всичкото отгоре. Хора, чакайте ме. Какво правят те са? Защо са бъгнали така? Хайде. Вече не липсват само 4 жълти. Къде ли се крият те? Това там? Не. Само ние сме единствените, които не правят абсолютно нищо. Ще внимавам от този пърпъл. Както разбрахме, те просто удрят по екрана. И това имам джъмпскера. Да, това имам джъмпскера. Те също стоят само там. Смятам да приключа това видео за сега. И следващия път ще продължим. Но не с какво да е, а с Майнкрафт. Или каквото искате. А от мен, чао!